златото и как сме се справили тази седмица. Бърз анализ на това, което успяхме да направим тази седмица. Анализа, който го бях дала миналата седмица, цената беше тук. Имахме страхотни прайс екшъни и 3 пъти вход в сделки за през седмицата. Като погледнем чарта, точно тук исках за buy, исках да купя, ако цената реално беше пробила моя бай, както и тренд линията ми, затова бях сложила ето тук в тази част. Очаквах да има ретест и след това да влезнем тук. Това не се случи, затова гледаме нашия сел. Това, което исках да направи, е цената да падне под нашия сел, това, което се случи, и след това да го ретестне точно тук отдолу. Вижте колко перфектно имаме още в понеделника. Само да го преместиме. Още в понеделника перфектния вход за сделка около 9 сутринта точно в Лондона, където на по-малък таймфрейм, ако отидем на 1 час, вече може да видиме нещо, което постоянно го казвам, какво трябва да видиме, за да може да влезнем в вход за сделка. А то е точно след пробив на нашата зона, очакваме да видиме U и точно ето тук в зоната, след като видиме price action на по-малък таймфрейм, отиваме на 15 минути и след това почваме да гледаме какво ни казват свещите, за да може да влезнем в ход. И ето тук на 15 минути вече може да се ориентираме. Имаме Gravestone Doji, след това имаме Hangman е следващата свещ, след това имаме Spinning Top, която е отхвърляща свещ и ни казва още едно дължи, след това имаме, и всички тези свещи са ни абсолютно показни, че ние от това ниво може да вземем сел до следващото ниво, което ни е най-ниската точка на weekly low, най-ниската точка на седмичната свещ. Това беше абсолютно перфектният вход за сделка. Даже тук може да видим, когато пробиваме нашия сел. Да, Тино. Бързо. Аз парим букуци на масата, после всеки ще съберем. Добре. Айде, чао, мама. Това, което можем да видим тук е, че освен нашия вход за сделка, че го чакаме от долната страна на кутийката, виждаме перфектната зоничка. Ето тук нова създадена зона, която винаги можем днес да покрием тази тема, как може да влезнем, ако зоната ни е голяма, да потърсим някакви други индикатори или да потърсим някакво друго потвърждение, което да ни смали тази зона на по-малки места, в които може ние да ги изтъргуваме. И точно тук вижте абсолютно перфектното докосване на нашата кутийка и след това вече направо цената пробива надолу и смазва weekly low. След това обаче по-късно ние имаме още един вход за сделка. Нека да го видим и на 4 часа. Малко по-видимо е. Както казвам всеки път, тук имаме ранен вход, който е в понеделника, но винаги трябва да знаете, че ако понеделника ви даде ранен вход, то вторник, сряда цената ще се върне, за да ретесне обратно тези зони, за да види дали може да ги пробие или не. И дали ще може да отидеме вече за бай. В този случай ние имаме 2 свещи на 4 часа, които ни подсказват с тези хубави уихчета, че цената се отблъсква точно от нашото същото ниво. Буквално това е ретеста на по-големия таймфрейм, който го обяснявам всеки път. Ако имаме малък таймфрейм, взимайте и бягайте, но след това винаги ще дойде да ретесне на по-голям таймфрейм, за да направи по-голямото движение, което е тук буквално смазва цената и я смазва на 2 наши нива. Тук ако сме могли да вземем от тук до weekly low, то вече тук на следващия ден цената ни показва, че ние може да вземем по-голямото движение на по-големия таймфрейм чак до 4 часовото ниво. След което имаме страхотно отблъскване. Виждате ли колко перфектно идва точно до 4 часовото ниво и след това се отблъсква. Затова казвам, че нашите левели, нашите зони и нива, които ние ги слагаме, са изключително важни и са много адекватни за търгуване. По този начин, след като се научих аз да търгувам, т.е. и установих
какво е най-доброто за мен и за моята търговия, след години тестване и проби и тестване и бектестинг, това съчетанието от зони с левели, Фибоначи, тренд линии, марки структури, price action е най-прекрасното обучение, което вие можете да инвестирате в себе си, за да можете да търгувате на този маркет.